На вниманието на другия смехурка! Яхай, не яхай, бебе! Фирма Вика направи така. Това не е истински алкохол, само за видеото. Това е газирана водичка с осветител, смисъл спокойно, няма проблем. От твоята чешмата потича ракия. И водка с ягер много обичам да мешам. Или уиски с водка, бе, всичко мешам, с каквото стане. Винаги се почва с бира, ракия и накрая може вино, ама обратното е кофти, да пиеш бира за последно, защото те боли глава на сутринта. Не става. Аналгин преди купона, аналгин по време на купона, аналгин след купона. Аз принципно рядко имам махмурлук, но де да знам, като пина едно кафе и се оправя. Със сигурност не е зелев сок, защото това е страшна селения. Бяха му обещани 4 цигари, обаче трябваше да изпие водка, в която имаше загасена цигара и тръскана просто. И той дори не се замисли. Няма такива, ние линейка не познаваме. Ще запазя мълчание. Не, между другото, скучно е без... Не, наистина, аз не пия сам никога, сериозно. Пия, когато съм сам. Зависи от обстоятелствата по някой път. Не. Да. Мечтим. Може да питате, вярно ли е, че носиш патронче вместо носни кърпички? Защото това така се казвам на всички чатове, много е готино. Не знам какво да кажа, не съм го мислил въпроса. Чуваш ли ме, шепли моя? Чуваш ли да те говоря? Да сте живи и здрави и да завършите с отличен